us. Didn't even get to cross. Здравейте, всички, които ни гледате, ние сме Flickers BG и днес ще ви представя как да биете фалове като Пирло, Меси и така наречените Curveballs, въртящи. Той ще върталят ни, да. И така, първо ще започвам с засилката. Тя от топка трябва да е примерно 3-4 крачки. Тази. И след това, аз с коя част на обувката да ударите топката. С тази част, тук. Да. Следващата трета част е коя част на топката да ударим. Тук накъде се получава този ефект. Концерти. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You never let it go. You never let it go.